Честит рожден ден, любов моя. Ти си човекът, който ми даде смисъл, който ме научи какво е да обичаш истински. Тая песен е за теб от душата ми. С теб всеки ден е светъл, дори когато мълчим. Ти си ми сила и нежност, в очите ти се откривам. Не искам нищо повече, освен да си до мен. Сърцето ми е твое от първия ни ден. Ти си мъжът, когото търся цял живот. Теб ако те няма, значи няма любов. Ти ме научи да вярвам сляпо в любовта. Ти ме научи, с теб дишам сега. Ти си ми опора, когато ми е трудно. Ти си моята сила, на когото вярвам. С теб ми е спокойно, всичко има смисъл. Ти си моят живот и това ми стига. Ти си мъжът, когото търся цял живот. Теб ако те няма, значи няма любов. Ти ме научи да вярвам сляпо в любовта. Ти ме научи, с теб дишам сега. Мазен. Мили младоженци, скъпи кумове, добре дошли в ритуална зала град Петрич или още залата на любовта. Събрали сме се всички ние днес тук да уважим желанието на Ивайло и Ружа да сключат граждански брак и да поставят началото на едно ново за тях предизвикателство, а именно това на семейният живот. Всички ние ще бъдем свидетели на тяхното заветно да, на тяхното аз и ти, сега и завинаги. Мили младоженци, в семейния живот има сладки и горчиви моменти, но с диалог, с търпение и компромиси и от двамата, пътят ви напред ще бъде само и единствено един. Въз основа на подадените от вас документи в община Петрич и съгласно закона е необходимо пред мен като длъжностно лице, присъствието на вашите кумове, да потвърдите устно и гласно вашето съгласие за сключване на граждански брак.
Вие, господин Ивайло Валентинов Димитров, съгласни ли сте да сключите граждански брак с госпожица Ружа Росенова Стоянова? Аплодисменти. Вие, госпожица Ружа Росенова Стоянова, съгласни ли сте да сключите граждански брак с господин Ивайло Валентинов Димитров? Да. Кумовете Джилян Илиев и Христина Евтимова, убедени ли сте, че те се познават достатъчно добре и по своя воля, без чужда намеса, са взели осъзнат това решение да станат семейство? Да. Пръстенът е напомняне за любовта и всичко, което се случва в Рома. Пръстенът символизира честността, вярността и предаността между мъжът и жената. Неговата форма е безкрайна, затова нека и вашето щастие и вашата любов да нямат край. Сега ще ви помоля да вземете халките, като ти взимаш нейната и повтаряте след мен, който Ружа. Обещавам ти цялата си любов, доверие и подкрепа. Обещавам се цялата любов и доверие. И подкрепа. Подкрепа. Обещавам ти цялата си нежност, грижовност и всеотдайност. Обещавам се цялата си нежност и Грижовност грижовност и всеотдайност. и всеотдайност. Обещавам да съм твоя завинаги. Обещавам да съм твоята завинаги. Може да поставиш ръката на дясната ръка на безименния пръст. На дясната. Браво. Сега ставаш след мен. Обещавам ти цялата си любов, сила и подкрепа. И подкрепа. Обещавам ти цялата си доброта, обич и опора. Обич и опора. Обещавам да съм твой завинаги. Може да поставиш това. Мили младеженци, след като поставихме халките символ на вашата любов, нека минем към съществената част, а именно подписите върху булката. Изчакваш го. Малко стопи. Хайде се внимава за месото. Булката не стъпи младеженец. Айде се пъти месото. Сядайте. Снимете. И помага. Сега аз да настъпвам, или тя ще настъпва? Приемате ли брак? Другия път. Добре. Другия път смени. Значи, другия път да знаеш. Мили младоженци, сватбените пръстени греят на ръцете ви, световно вода в сърцата ви. От този момент нататък вие сте едно семейство. Пазете в себе си думите обичате, бъдете благословени с любовта, която тръгне от вас и живейте заедно мечтите си и споделете заедно живота си. Скъпи кумове, за мен е чест и удоволствие да ви представя Ивайло и Ружа от днес семейство Димитров. Честито! Скъпо семейство Димитров, днес е първият ви семейен празник, тържество на любовта и хармонията между вас. И както се полага на празник, нека го полеем с първата семейна наздравица. За целта ще помоля кумът да отвори шампаното. Хайде, куме. Тежка е кумската задача, сега ще видим дали е тренирал кума. Кумата може да го асистира с чашите. Това са себе.
Кой сте вътре? Ти сам се чакаш. В момента? Леко. Така пробвай нагоре. А? Не. Айде, Не иска да излиза. Ще малко. Четвъртия час ще сложиш Аз дома. трябва да слагам. Да. Мата ще им ги поведе и си правите една тържествена на здравица 4-мата. По-малко. Не ме ли нещо да сваляме? Я за трена, не да ги дам. Да. Изчакате при вашите. Но ме не помня. Млада се знам. Ама не само това, аз си не приема. Добре. Еми, мили младоженци, скъпи кумове, на здраве и до дъно. Заедно. Чекай, Вече сте свързани с социален живот. Ще сте вашите духовни съветници. Готово ли? На здраве и до дъно. Аз го спихме, ти не можеш. Куме, горчиво ли е бил? Еми, горчиво и за младоженци. Айде, чисто! Пусни! Ола би се! Мили младоженци, честите пъти, по който ще вървите заедно, благословен да е домът ви, който ще изградите. Желая ви пълна къща с деца и едно момиченце с тези две момчета, които имате. Готова съм се. Че няма. Весел смях и детство винаги да има във вашата къща и нека щастието, което ви свързва днес, е за цял живот. На булката връчвам първият семейен документ като пазителка на дома и семейното нищо. Честито! Айде, да ви пробвам. Честито! Честито кумство! Честито кумство! Чекай! Първо. Бука. Чекай, Мари! Чекайте да го бързате ми. Живи и здрави да сте, благослови с дома. Ела тук на бука. Чекай, не! Не. Тя е продължава. Чекай! Ти много бързаш, малко само да те влизам чеката. Ай. Абе, още го дай ме. Ево, повядай, госпожо. Не, трябва. За живи и здрави, много семейно щастие. Ето, батънце, я той да ме може. може. Са живи и здрави. Да.